Добър ден и честит празник! По случай 3 март, както всяка година, ще се състои церемонията по издигане на националното знаме на Република България пред паметника на незнайния войн в столицата. Излъчваме директно в ефира на Българската национална телевизия. Строени са почетен кръг, часови знаменосци от националната гвардейска част в готовност за изпълнение на поредицата от воински ритуали в чест на празника. Разликата с предишни години е, че част от гвардейците са в униформи на видовете въоръжени сили. Блоковете с представителните знамена на сухопътните войски, военно-въздушните и военноморските сили. Гвардейската част участва в официални церемонии, протоколни събития и военни ритуали с национално и държавно значение. С дейността си тя допринася за поддържането на патриотична мотивация и национален дух, за утвърждаването на българската национална идентичност и държавност. Предстои рапорт на началника на почетния караул, преглед на гвардейския строй, представляващ видовете въоръжени сили. Ще видим също издигане на националното знаме под звуците на националния химн. Карулът взима за почест гвардейският представителен духов оркестър и изпълнява срещен марш. Началникът на карула ще докладва за готовността на гвардейците за почитане на празника. Господин министър на отбраната на Република България, почетният караул в чест на 3 март, националният празник на Република България, е построен. Началник на караула, майор Цветанов. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов ще приеме почетния строй. Първо е поклонът пред бойното знаме на националната гвардейска част. Има ярки образи, които очертават нейния исторически профил. Командването и управлението на гвардейската част са изграждани професионалисти от висока класа, офицери, заемали ключови места в военната йерархия. Сред имената, които се открояват, генералът от кавалерията Петър Марков, командир на лейб-гвардейския конен полк от 1886 до 1908 година, после дълги години генерал-адютант на цар Фердинанд. Генерал-лейтенант Иван Колев, наричан бащата на българската конница. Награждаван с германския железен кръст за храброст. Не конница, лава в димящи талази, в прах, гръмот и слава летящи витязи. Тези стихове Иван Вазов посвещава именно на конницата на генерал Колев. Нейният началник щаб тогава е генерал-лейтенант Александър Кисьов, който се издига по-късно и до министър на войната от 1931 до 1934 година. С настъплението на Трета армия в Добруджа по време на Първата световна война се прославя и генерал-майор Христо Петрунов. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 3 март, националния празник на Република България! Във военната ни история се отличават също имената на генерал-майор Генко Мархолев, генерал-майор Любомир Босилков, генералът от пехотата Константин Соларов. Като това са само част от имената, които оформят цяла плеяда от гвардейски офицери, дали своя принос за развитието на военното изкуство и за авторитета, който България постига като военна сила на Балканите през 20 век. В наши дни,
Основна мисия на гвардейската част е да представя най-добрите воински традиции и ритуали и да бъде център за тяхното възраждане и обогатяване в името на утвърждаването на националната идентичност. Кръв за знамето! Мирно! За среща от дясно! За по! Чист! Почитан символ на българския суверенитет и знак за държавна и национална идентичност. Знамето ще вземе своето място най-високо и над всички. Неговите цветове и редът, в който са поставени хоризонтално, са определени с Търновската конституция от 1879 година. Тази подредба и тези цветове са утвърдени с сегашната българска конституция. За негов първообраз се счита ушитото от Стиляна Параскевова за българското опълчение знаме през пролета на 1877 година. Пред паметника ще бъде положен венецът на признателност и почит към загиналите войни на България. Кръв! Мирно! За героите! Отдали живота си за България! За по! Чист! Thank you.
дълбока почет към героите, отдали живота си за свободата, независимостта и обединението на България, гвардейците ще преминат в тържествен марш. Днес, с униформите, с които се представят, те ще представляват и трите вида въоръжени сили. Караул! Прино! Зе! Надяс! Но! Нара! Му! Ходу! Марш! Караул! Браво! Тези военнослужащи са мотивирани да демонстрират изпълнение на своята мисия с респект към българската история и държавността. Техни предшественици са онези офицери от свитата на Александър I, които са посветени в каузата на Съединението и уговарят княза да оглави патриотичното дело. След като Съединението е провъзгласено, стандартният взвод остава при владетеля, а останалите гвардейци тръгват към южната граница, за да я охраняват, водени от поручик Тодор Кабакчиев, първият български офицер, назначен за командир на гвардията. В момента виждате президента Румен Радев, който се отправя към Шипка. Вижте. Всеки момент гвардейците ще тръгнат на тържествен марш. Богата е тяхната история, изпълнена с поводи за гордост. През Балканската война лейб-гвардейският полк, както се наричат още гвардейците, изпълнява задачи в сферата на разузнаването и охраната на стратегически обекти. В боевете за овладяването на Одрин, отново през месец март, на 13-ти, гвардейците първи влизат в града и пленяват коменданта Шукрипаша и неговия щаб. През януари 1916 лейб-гвардейският конен полк е включен в дивизията на генерал Колев и се сражава на Добруджанския фронт. През 1940-та, след връщането на Южна Добруджа, гвардейският полк е сред първите посрещнати в Добрич, както и в Македония на следващата година. През есента на 1944-та гвардейският конен дивизион участва в заключителния етап на войната срещу хитлеристка Германия. От 50-те до 90-те години на миналия век гвардейските части претърпяват различни реорганизации. Били са и под командването на МВР, но винаги е съществувала представителна рота за провеждане на протоколни и юбилейни събития с национално значение. Вол! Марш! Част е утвърдена като представително военно формирование на българската армия с постановление номер 124 на Министерския съвет от 14 май 2001 година. Вече наблюдаваме тържествения марш на почетния караул и гвардейският представителен духов оркестър. Служещи винаги се отличават със своята униформа, която от 1883 година до днес с малки изключения е запазена в първоначалния си вид. Сега тя е в зимния си вариант, мундир от малиново червено сукно, украсен със сърмени орнаменти и гвардейския калпак. Фрадиците маршируват със своите бричове със сребърни кантове и черни бутуши със шпори. Гвардията се утвърждава като елитна част след освобождението и тя е в първата линия на всички паради, юбилейни чествания и тържества. Първи са и при връчването на бойни знамена.
Те са единствената войскова единица с право да носи както личния флаг на владетеля, така и официалното бойно знаме на българската армия. Затова на 30 август 1881 година, след официалното връчване на първите бойни знамена, гвардейците заедно с останалите войскови части изпълняват церемониален марш пред своя княз, тогава Александър I Батенберг. Неговата лична гвардия, създадена през 1879 година, е родоначалник на днешната гвардейска част. Преминават и блоковете в униформи на видовете въоръжени сили, представляващи сухопътните войски, военно-въздушните и военно-морските сили. През годините гвардейската структура се разраства от само 150 души в началото до 600 души през 40-те години на 20 век, снабдяване с най-модерното въоръжение и снаряжение и с най-добрите коне. Така гвардията се утвърждава и като елитна бойна войскова единица до 1944 година. Честит празник! В ден като днешния 143 години след подписването на Сан-Стефанския мирен договор, какво от идеалите на Сан-Стефанска България трябва да пазим и да предаваме на следващите поколения? Първо, честит празник и ви благодаря, че сте тук. Властта отново се опита да постави под карантина националната ни памет. Но хората имат достоинство и отново са тук. Българите имат святи чувства, неподвластни на страх и забрани. Затова вярвам, че имаме бъдеще като българи. Каква е вашата равносметка? Благодаря ви. Тук започнахте. Господин президент, има нещо за вас да ви кажа. Иво, минавам го предстани. Картина не там. Завършва церемонията по издигане на националното знаме пред паметника на Незнайния войн, която излъчихме директно в ефира на Българската национална телевизия. За вас коментира Григори Недялков, заедно с екипа на националната телевизия. Ви желая приятен ден, честит празник на всички!